Трябва да те изведа вече, мама. Мъчно, немъчно. Айде. Хвани са тук сега. Няма щатко да те изпрати. Аз ще те изпрати. Какво да направим? Детко, виж каква хубаво да я гледаш. И ти си ми хубав, ама хубаво да ми я гледаш, че ми е много миличка. Защавам. Защаваш, не Защавам. Продавай, майко. Аре, сестру тя бе, Какво стана, ма пазарихте ли петела? Не сме още. Сега изведоха булката. Нека за петела и сега времето. Така е сега. Аз съм петла, а нямам петел. Че си го купиш, като немаш. Ето го петело у мен. Ма той много... Вземаш паричките, виж какъв е лубав, шарен. Той... Младичък е, най-важното е младичко. Той чул няма. Нема чул. Няма, той и опашката му каква е, виж това. Лубав е, да вържим чула да видим какво ще представлява. Не знам, лубав е, сега не го, защото ако го пуснем, нема го паднем. Има опашка. Има. Айде, дай 5 лева и го вземай. 5 лева. Айде, вземай. Абе, не се стискай толкова. Те отидой парите. Късмет. Айде, 5 лева. Айде, още 2 лева отгоре. Айде да се живи. Ама ябълка, приготвихте ли ябълка? Има, тя е долу. Къде е долу? На дървото сте на дървото. Петлари, ам ябълката как ще вземем, бе? Кой ще се покача там? Ами аз ще се покекна, бе. Айде тогава. За дай ми викат келеш. Как влеза? Я да видим какво можеш. Сега коня. Ако не можеш да се качиш, аз да ти помогна. Аз? Какво петлари са ми? Не кричи, не съм... Булката ще стане много богата, Абе, не си знаеш силата, бе, Петларо. Абе, малко по-леко, бе, тъй ако пипаш булките. Айде! Байрака ще водим сега. Мара Димитро, Льоро, Сомониче. Айди кажи на майка си, Димитро.
Той сам ти чака, една картина към тях. Добре ми дошла с някой в нова къща. Бакър ти подарявам. С този бакър чиста вода да носиш. На мен, на ръцете да ми поливаш, на свекара краката му да миеш и весела песен да пееш. Когато пристъпиш през прага, с десния крак ще стъпиш. Да е на берекет, да е живо и здраво всичко, до което ти се докоснеш. И първата рожба мъжка да е. А ти, синко, да те видя сега, дали си готов да станеш добър стопанин? И аз да те видя с тебе, какъв съм гледал. Браво, синко, браво, глава не наведи. Това означава, синко, че много добър стопанин ще станеш, къщата ще гледаш и много булката ще уважаваш. А ти, свекре, сега дай и твоите дари. Да, добре дошла. И ето моят подарък за най-хубавата булка в селото и да блести като тез парички златни. Благодаря. И на сина, той знае много добре моето стопанство, подарявам го изцяло на него. Кравите, двете крави, сталото с овце, нивите, 70 декара, край Камчия, да си жив и здрав да ги гледаш с здраве и с твоето поколение. А пък ти запали крака на първото стъпало.
Нещо си лесно отпъва, нещо си отпъва. Стефи, иска още нещо. Миловете с цялата къщина, покръщина. Малките билче дори и всичкото, което е по тях. Хайде на добър час. Наведи се, булчице, млада, надолу. Наведи се, че като се вдигнеш главата нагоре, кръстницата лицето ти да покаже. Хайде, кръстнице, разболи малко булката. Нека да я изведеме. Нашата булка най-хубавата. Хайде сега, младоженико, заведи булката. Затвори вратата! Вратата затвори! Както е бяло брашенцето, тъй да е бяло личецето на булката, зло да не ги спохожда. Всичко добро да им се случва, Господ да им помага. Айде, Търво, сети житото. Така, измести ситото. Хайде пак. Пазете се, прашец да не падне, дръжте хубаво мисала. Хубаво, хубаво, опъваме го. Да попееме малко, че да не избяга злото, да не ги гони, да не избяга богатството от къщата. Изкачил ми се млад Стефан нагоре стара планина. Хайде, сит да им е живота. Нека булката да е радостна, дълги години да си живеят. Дай Боже. Амин. Ха сега да приберем софрата. Приберете и месела, нищо, ако е паднало, да не излиза нищо от къщата. Внимавайте, жени. Сега ще го заровиш под едно дърво. Пълна да е градината. С всичко. Едро да им стане житото. Здрави да са им децата. Амин, дай Боже. Амин, дай Боже. О, готово месото, я виж, гледай. Няма да го държим. Готов е курбана. Те ще сипваме на хората учените, живи и здрава да е булката и зетя. Айде, вече курбана е готов, огън е по-лекичко, нека да гори. Няма да наливаме вода, нека да е гъста. Нека да е гъста. Анджета, има ли дърва? Има. Айде да направим огън е по-силен, че да може да заври. Готова, ама нека да е топла, докато дарим. Да има много. Докато дарим манджата да е готова и нещо да похлупим, да не влиза нещо тук. Те са да слагали, старите. Добре сте ме дошли, драги гости. Благодаря, че уважихте на този светъл празник. Има гозби, вино, ракия. Заповядайте на масата да празнуваме. На здраве! Здраве! Здраве, благоденствие! Много деца да рипкат тук по полянката.
Момина мама, през цялото време дар сме приготвили за днескашната сватба. Хайде, свате, вземи и ти подавай на на булката дар да дарува. Да я споменават от днескашната сватба. Хайде, дъще, той за кръстницата му. Що ни мало жениш, малиле, що ни въздомиш, малък ли ма имаш, мале, или аджамия. Хайде, булка, целувай ръка на бабите!